Здравейте, хорица от V-Box! Аз съм Солът Марио и навънка ма праска един много здрав сняг и направо ми се гади. Аз ви препоръчвам да се приберете, да си вземете един душ или вана и да си легнете. Но аз не мога, защото имам дълго чест и отворение по литература. Защо се на мен? Та, днес ще говорим относно коментарът на Глух Хулиган, който е за най-великият отбор в света Левски София. Але, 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 але. Да, Левски е открит при 1914 година, 24 май. Да, брат. И много известни футболисти са Георги Аспарухов, на който е кръстен стадиона Гунди. Не, стадиона е кръстен Гире, но просто на него е кръстен. Оф, както и да е. Никола Котков и Наско Сираков, Илян Илиев, който в момента е старши треньор на Левски и много други. В момента голмайстор на Левски е Базил де Карвалю, но има един футболист, който много иска да се завърне в Левски, по-скоро феновете искат, и както и директорския щаб на Левски иска да се завърнат, но просто нямат наличните пари. Но може да стане, ако Газпром сега станат спонсор на Левски, но отървах се от темата. Това е Гара Дембеле! Гара, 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 гол! Та! Ако успеем да го върнем, това ще направи Левски шампион. И без да се върне, пак Левски ще е шампион. И запомнете, само Левски.